предаването Гледна точка ви срещам с адвокат Михаела Димитрова. Здравейте! Здравейте! Ще си говорим за трудово законодателство и въобще как към момента се регламентира новата действителност, предимно работа от вкъщи, и то за много сектори. Нека да започнем така. До каква степен съществуващото трудово законодателство се оказа подготвено за работата от вкъщи? Наложени се така да действаме преди 2 години вече. Да, работата от разстояние и надомната работа са двете основни форми на така наречения home office. Работа извън предприятието на работодателя. Понеже България е член на ООН и съответно и на Международната организация за труда, още преди 10 години в нашия кодекс на труда съществува тази форма на отдалечено упражняване на труд. И съответно разликата между две такива форми е, че при едната работа от разстояние, която е и най-популярна в момента, се използват предимно комуникационни технологии, разбираме интернет, компютър, принтер и така нататък. Тоест при работа от разстояние работят по-голямата част от българските служители към днешна дата. Другият вид форма на отдалечен труд е така наречената надомна работа. Там служителят отново работи от вкъщи, но не използва, за да осъществява функциите си, комуникационни технологии. Такъв ще бъде, например, учителят по пиано, който упражнява дейността си от вкъщи и децата го посещават там и той преподава своите уроци. Не му е необходим интернет, нито някакъв вид комуникационна технология. Преди повече от 10 години имаме тази форма на труд, като докъде тя е стигнала до настоящия момент, уредени са някои основни неща, като така най-важното от тях като че ли е, че се поставя знак на равенство между служителите, работещи вън от предприятието, и тези, които работят в предприятието. Тоест не се допуска дискриминация и отнемане на права на служителят, работещ от дома си. Тоест той има равно право на заедно с останалите служители на възнаграждение. Не може да получава по-малко възнаграждение заради това, че работи от вкъщи. Има право на отпуск, на междудневни почивки, на дневни почивки и евентуално на обезщетения при такива отпуск или при, да кажем, трудова злополука. Тоест, това, което се отнася за стандартният служител, се отнася в пълна степен и до този, който упражнява дейността си от разстояние. Разбира се, с популяризирането на тази форма заради COVID-19, знаете, че именно дистанционната работа така спомогна да запазим общественото здраве на по-добро ниво, но и отделно безработицата, да бъдат запазени работните места на служителите. Това породи немалко практически въпроси относно наистина практическото приложение на това равенство, за което говорим, че следва да е на лице при работата от разстояние и стандартната форма на работа. А кои са основните моменти в такъв случай, по които законът се оказа неподготвен? Законът се оказва неподготвен в няколко направления. Това, че служител работи от вкъщи, по становища различни на Европейския съюз последната една година, се оказва изключително предизвикателство от гледна точка на това, че служителят, реално работещ от вкъщи, не може да се отдели от работния процес по начина, по който това е възможно и практически приложимо при стандартния служител, работещ от офиса или от даден друг търговски обект на работодателя. Какво има предвид Европейския съюз тук? Има предвид това, че използването на технологиите до някъде създава впечатление от самия служител и от работодателя, че служителят непрекъснато трябва да бъде онлайн. Това нещо е доста голям проблем, защото когато служителят упражнява дейността си предимно използвайки информационни технологии, трудно може да се определи кога реално той работи. Нека си представим един служител, който, да кажем, обслужва клиенти на дадено предприятие по телефон или чрез имейл, чат или по друг подобен начин от вкъщи. Той започва работа от 9 и, да кажем, знае, че работното му време приключва в 6. Само че служителят е в някакъв чат, в отворена комуникация с клиента. Този чат може да продължи до 6.30, 7.30, 8 вечерта или съответно да бъде в някакъв друг вид кореспонденция, било то с клиент, било то с свой колега. Законът остава неподготвен до там, че не може
към настоящия момент като че ли не съществува една единна система, по силата на която работодателят, а и след това инспекция по труда, да проследи кога реално служителят е на линия и кога работи, за да му се изчисли съответно законово дали работното време е в законовите граници или съответно ги надхвърля, за което, знаете, се дължи възнаграждение за извънреден труд. Впрочем, това е един въпрос, който съвсем наскоро е поставен в едно испанско дело. В Испания Испанската инспекция по труда решава, че е редно да бъде санкционирана един доста голям работодател там в лицето на Deutsche Bank. Претенциите на инспекция по труда са, че Deutsche Bank няма адекватна процедура, при която да се отчита реалното отработено време на служителите. Deutsche Bank пък от своя страна споделя, че има таблица, в която се нанасят дните, в които служители отсъстват. Но съответно и житейската логика би споделила извода, че тази система не отчита реално отработеното време, а само отсъстващите служители, поради някакъв отпуск, например. И в този ред на мисли с съдебно решение на Европейския съд, което е задължително за държавите членки, включително и за България, се стигна до извода, че всяка държава членка следва да задължи предприятията, при които се работи дистанционно, да въведат такава адекватна и ясна система, която да отчита реално отработеното работно време от страна на служителите и съответно да отчита и извънредния труд по този начин. Това като че ли ми се струва на мен лично много трудно, защото в този интервал, в който са истинските работни часове от 9 до 6, всъщност служителят може да не е непрекъснато в онлайн кореспонденция. Но знаете, че трябва и това е една съществена част от трудовото правоотношение. Служителят е длъжен да полага труда си, работодателят да го заплаща, така както е оговорено между страните. Съответно, може би излизаме от зоната и на законодателството и стигаме до лоялности и морал и отношения. Точно, а и едно неявяване или по-скоро симулиране на работа от страна на служителя би довело до налагането на същия на дисциплинарно наказание, евентуално забележка или пък най-тежката форма, изразяваща се в дисциплинарно уволнение. Така че тук страните преценят доколко да бъдат справедливи и честни един с друг и дали са способни да понесат последиците за това. И впрочем Европейския съд, когато споделя своите изводи за това, че едно от нещата, на които трябва да се обърне внимание, особено в настоящите условия и Европейския съюз в тази връзка, е, че тази система за отчитане на работното време предполага някаква намеса в личния живот и най-вече в компютъра, в технологиите на служителя и че работодателят пък от своя страна трябва и да спази задължението си да има такава форма, при която да отчита работното време, но в същото време пък да информира служителите доколко следи дейността им и да запазва все пак тяхната неприкосновеност. Или иначе казано, ако ще отчитаме работното време на служителя чрез проследяване на неговата активност на устройството, с което работи, то евентуално да не следим неговите, да кажем, влизания в сайтове, какво търси, ако има достъп до социалните мрежи, да не го следим. Да следим неговото работно време, но не и неговата реална дейност, защото това би засегнало много неговият неприкосновен живот и могат по този начин да се разкрият данни от естество, което не следва да бъде разкривано. Много деликатен момент. Всъщност, как са защитени в такъв случай служителите, когато започват да работят извън офиса си? По принцип и към днешна дата работодателят е длъжен при стартиране на такава форма на работа да информира служителите за това какви права те имат, да ги информира, че не могат да бъдат дискриминирани на база откъде упражняват дейността си, същевременно да продължава обучението на тези служители и във връзка с техните права, и във връзка с професионалната им квалификация, и съответно по отношение на мерките, които се прилагат от страна на предприятието за защита на личните данни на служителите и съответно какво трябва да предприемат те, ако считат, че неприкосновеността на живота им е нарушена, било то от системите предоставени и оборудването предоставено от работодателя, било то под друга форма,
да кажем, хакерска атака по време на работния процес. А длъжен ли е работодателят да осигури техниката, с която служителят да работи? Защото преди малко говорихме именно за устройствата, за компютрите, на които служителят може да търси сайтове, да споделя нещо от личния си живот. Къде минава тънката граница? Към настоящия момент, още от преди 10 години, е уреден въпроса за техниката, оборудването и тяхната поддръжка. Тоест, когато се налага използването им, това е при формата на работа от разстояние, работодателят е този, който е длъжен да осигури за своя сметка както самото оборудване, така и съпровождащите го задължения в тази връзка, да кажем свързаност до интернет. Кой плаща сметките за интернет? Ако четем буквално закона, това трябва да е работодателя. Впрочем, сега отново на етап Европейски съюз се обсъжда дали работодателят следва да заплати и електричеството от дома на служителя. Защото този въпрос е доста логичен. Ако служителят работи от офиса, то тогава ще му се налага ли, да кажем, използването на електричество по цял ден за отопляване през зимата, за охлаждане през лятото? Най-вероятно отговорът ще бъде не. Или поне не и в тази степен, в която използва в момента електричеството. А знаете, че това е една наболяла тема в съвременното общество, където цените на тока се повишиха значително. Така че аз смятам, че тук трябва да се доразвие уредбата, доколко се разпростира отговорността на работодателя за плащане на интернет свързаност, доколкото пък се поставя въпроса, все пак интернет ще се използва и за лични цели от служителя след работното му време в почивните дни. Не трябва ли тези разходи да се поделят по някакъв начин? Съответно, какво се случва с други сметки от типа на мебели, офис, оборудване като стол за извършване на работа, бюро, електричество и така нататък. В този ред на мисли тук законодателството бланкетно посочва задължението на работодателя, без да си дава сметка обаче за практическите въпроси, които биха възникнали и доколко настоящата уредба е справедлива. Аз смятам, че трябва да се разсъждава под призмата на изключително популяризираната форма вече на дистанционен труд във връзка с COVID-19 и че трябва да се разгледа въпроса за споделянето на разходите. По моя преценка това е правилният подход, особено когато се касае за разходи от естество, което не можем да заключим, че е изцяло в полза на работодателя. Сега обаче въпросът е следният, защото от една страна работодателят може да задължи служителите си да излязат да работят извън офиса, но от друга страна самите служители могат да пожелаят такова нещо. В случай, че това е желанието на служителят, не трябва ли тези изисквания към работодателите да бъдат смекчени? Има ли такава оговорка в взаимоотношенията им и въобще закона говори ли за това нещо? Законът изобщо не споменава такива хипотези. Факт е, че преди COVID-19 формата на дистанционна работа бе възможност, при която страните следваха да имат съгласие. Тоест не можеше работодателя едностранно да възложи работа от разстояние на своите служители. С извънредното положение и последвалата и до ден днешен валидна епидемична обстановка се създаде възможност работодателят едностранно да възложи, без да е необходимо съгласие на служителя, дистанционна форма на работа. Но и сега, и преди не е имало разграничаване за това дали отговорностите на работодателя ще бъдат смекчени в случай, че служителят е този, който инициира сключване на договор при упражняване на труда дистанционно. Тоест това е още един елемент, който би било добре да бъде включен в законодателните промени, които иначе се предвиждат в близките 3 години. Защото все повече служители всъщност харесаха това състояние на работа от вкъщи и всъщност дори при възможност да се върнат в офиса, те пожелаха да си останат вкъщи. Вярно е. Какви са вашите наблюдения? Кои са основните конфликти и казуси, които възникват в трудовоправните отношения при работата от вкъщи? Основните аспекти, които са и предмет на обсъждане на ниво Европейски съюз и на ниво държавните органи в страната ни, са следните. Едно от тях е отчитането на работното време, както ви споменах. Ще се създаде в близките 3 години директива,
която ще задължи държавите членки своето законодателство да предвидят задължение на работодателя да въведат такава обективна, ясна, адекватна оценка на продължителността на работното време и, забележете, да се усъвършенстват методите, при които инспекция по труда ще наблюдава дали това задължение е изпълнено и ще изчислява, т.е. Очаква се инспекцията по труда да има доста дигитални функции в бъдещето, заради дистанционната форма на работа. Второто, над което ще се обърне внимание, пак отново казвам, близките 3 години, е какво означава работодателят да носи еднаква отговорност в това да осигури безопасни и сигурни условия на труд, както го прави в своите предприятия, така и в домовете на служителите. Практически в момента нашият кодекс на труда и съответно кодекса за социално осигуряване не прокарва разграничителна линия между двата вида задължения. Тоест, работодателят е задължен да осигури работното място на служителя, когато е в неговата, в рамките на предприятието, да отговаря на сигурни, безопасни и здравословни условия на труд. Това означава да е обезопасено в достатъчна степен, да се извърши необходимите измервания, дали е достатъчно, например, светлината, дали е добър климата и така нататък. И задължението на работодателя да осигури тези условия и в хипотезите на home office. И тук възниква въпроса какво прави онзи работодател, при когото работят повече от 20-30 служителя. Означава ли реално посещение по домовете на този служител от самия работодател или представители, авторизирани от него и съответно от инспекция по труда или служба по трудова медицина? По настоящем отговора е да. А реално обаче никой не може да го приложи това в действителност, защото създава редица пречки. Това е навлизане в голяма степен в личното пространство на служителя. Да, отделно, чисто практически и финансово, като че ли става невъзможно, особено за тези компании с голям брой служители, да ангажират оценка на условията на труд, посредством, знаете, заплащане на служби по трудова медицина, да се да се оценят тези фактори, които ще отговорят на въпроса са ли здравословни тези условия на труд. Знаете, че сега тръгнаха на проверки. Не знам дали това е правилният подход. Проверка преди уредба. Смятам, че дори да се стигне до там, правилният подход на инспекция по труда в случая е насоки, препоръки, а не санкции. Защото нашето законодателство не е приспособено към новите условия и по-конкретно не дава ясен отговор как се осигуряват безопасните условия на труд за служители, работещи от дома си. Има, разбира се, яснота по отношение на някои аспекти. Така, например, в повечето случаи служителите, работещи от вкъщи, използват технологии. Тоест работодателят е задължен да информира служителите и да ги посъветва как да предотвратят настъпването на някакви увреждания. Например, чрез почивки на поне 2 пъти дневно по 15 минути. Вглеждане дълго време в нещо различно от екран. Разтягане и така нататък. Тоест чисто информативно разбираме, че работодателят е длъжен да окаже на своите служители по какъв начин те да се предпазят от увреждане в работно време. Изхождайки от това, което казвате, как е уреден тогава въпросът с трудова злополука? Да речем, служителят през работно време решава да си изхвърли буклука от вкъщи и нещо му се случва пред блока. Как се урежда този въпрос? Как се доказва, че той е бил на работа и в същото време не е на работа, защото си изхвърля буклука, да речем? Отново прилагаме стандартните разпоредби. Това, което би се приложило за стандартния служител, в момента трябва да се приложи и за служителят, работеща при условията на home office. Това означава, че ако има настъпило увреждане по време на работния процес, ще се изследва въпроса доколко това увреждане е при или по повод работата. Ако се докаже вероятно, че служителят е изпълнявал лични ангажименти, може би ще се изследва въпроса доколко е налице причинно-следствена връзка между увреждането и възлагането или съответно упражняването на трудовите функции. И най-вероятно в случая или ще се освободи работодателят от отговорност или неговата ще бъде намалена. Знаете, в българско има и други аспекти, които са много интересни в момента и има съдебна практика на международно ниво обаче. А именно, какво би се случило по време на увреждане в дома на служителя,
В момента, в който той се събужда и тръгне към своето бюро, за да включи компютъра си и да започне своят работен процес. Стандартният случай на трудова злополука е, както ви казах, увреждане при или по повод упражняване на дейността. Но българският закон припознава като трудова злополука и хипотезите, при които служителят отива на работа от своя дом или пък отива да се храни някъде по време на обедната почивка, както и когато се връща от работа. И тук въпросът за home office служителя, който е разглеждан и от немския съд, и от канадския съд, е доколко пътя на служителя от леглото му до следващия етаж, на който му се, до втория етаж, на който му се намира офис пространството, би бил третиран този случай като трудова злополука, ако по този път той се увреди. Понеже ни изтече времето, а разговорът е изключително интересен, може ли да обобщим накрая, понеже говорим предимно за служителите, всъщност нашите работодатели защитени ли са достатъчно в една такава обстановка от закона? Като че ли не, заради това, че ангажиментите му не се различават от тези, при които служителите работят от неговото предприятие. Трябва да се сложи този разграничителен критерий и съответно и работодателя, и служителят заслужават една по-детайлна уредба, съгласувана с действително новите аспекти, които се проявяват в трудовото законодателство. Това, уважаеми зрители, беше адвокат Михайла Димитрова, която разказа повече за предизвикателствата пред трудовото ни законодателство, свързани с работата от вкъщи. За трудово законодателство ще си говорим и във втората част на предаването, когато пък адвокат Радостина Хаджиева ще внесе яснота в някои по-специфични казуси, така че останете с нас.